Председателя на ВМРО Красимир Каракачанов лично подкрепи кандидата за кмет на Разград Калоян Монев, издигнат от местна коалиция ВМРО Българско национално движение. Той заяви, че застава зад него, тъй като е млад и интелигентен човек. Изключително важно е следващият кмет на община Разград да бъде човек, който представлява предимно гражданите, а не една или друга партия. Човек, който има сериозни юридически познания. И най-важното, той е представител на това поколение българи в Разград, които предпочетоха да останат и да се борят да направят нещо полезно за своя град, отколкото да напуснат, да избягат в големите градове или в чужбина, за да живеят по-лесно и по-спокойно. Така че затова го приветствам и му пожелавам успех. Благодаря. Това е необходимо. На всяка една община трябва да се дава път на нормалните, младите хора, на професионалистите, на онези, които имат искреното желание да бъдат полезни на своите съграждани. Калоян Монев благодари за подкрепата и заяви, че Разград има нужда от промяна. В община Разград е необходима промяна. Промяна не толкова на кой ще изпълнява нещо в общината, а промяна на менталитета на мислене и начин на вземане на решения. Не може хората да не участват в това да управляват собствената си община. Следва хората да вземат властта в свои ръце и през гражданските кандидатури, подкрепени естествено от големите партии, и благодаря на господин Каракачанов за това, да можем да си вземем общината и да си изчистим къщичката. Иначе, моята визия и платформа е много широка. Идеята е да дадем повече сигурност както на хората, така и на бизнеса, да са спокойни, че в община Разград могат да намерят един стабилен партньор в лицето на общинска администрация, общински съвет и заедно да създаваме блага. Калоян Монев призова разградчани да гласуват за него, за да могат да участват активно в управлението на общината. И естествено призовавам всички на 27 октомври нашата бюлетина номер е 67 за кмет и за общински съветници. Купуването и продаването на гласове е престъпление.